Христо, днес ще играем FIFA Mobile. Разбира се. Както казах, че в новият ми канал ще качвам видеоклипове на FIFA Mobile. Това е първото видео в новият ми канал на FIFA Mobile, тъй че просто се надявайте да успея да го качам. По-скоро то ще бъде качено. То е качено. Обърках съм. Съжалявам. Сега да видим дали имаме някакви скил бустове за апгрейдване. Че много искам да ги апгрейдвам, да си видим overall-ите. Така, съжалявам, нещо стана с сестра ми. Сега излизаме тук. Изиграем един матч с вас. Идем тук. Почваме. Зареда мача. Първо се надявайте да не бъгва телефона, защото знаете моят телефон колко бъгва. Така. Ето свършва матч. Аз съм Бразилия, да знаете. Ето го първи Неймар. Така, добре, искам да ги пропусна тия работи, ще ме дразнат. Да започвам направо към матча. Давай. Да, както казах, ще бъгвам. Но поне гол. Ужас, защо трябва да бъгва винаги? Също ще качвам в видеята ми клипове на GTA. Видеята ми клипове на GTA, колко съм топ. Айде бе, спри да бъгваш ми, дай. Днес излизам от матча, явно не мога да играя матч. Няма да играя. Да, няма да играя. Да видим тук. Хосерика. Воена. Не знам, че не говоря нищо. Просто няма какво да говоря. Вие се абонирате с камбанката за каналът ми. За право ще такива видеа на FIFA Mobile. Така. Моля се да... Ах, мале. Сега какво да правя, като не
като всичко ми иска мачове. Ами бъгва. Ще гледам просто в маркетплейс. Не. Защо всичко скръпо? Защо аз не мога да се позволя? Защо на мен не скръпо? Пелекина. Оселиха. Неймар, искам го. Този е кам. Тази иконата е по-ефтина от Неймар. Искам го. Не. Нищо не мога да купа. Дайте ми късмет да ми стане нещо. Давайте ми хубав късмет. Или пък не ми давайте, няма да ми спомня. Бъгна ли ми телефона в момента? Да, само ще обусвам. Хора, видеото ще приключи до тук явно. Няма какво да се прави. Всичко ми бъгва на мачовете. От мен е просто че